И още от страната. Холандия контролира близо 80% от търговията с лалета. Страната е най-големият износител на цветята. Още за тази индустрия от нашия кореспондент в Холандия Анелиис Бакер. Площите, на които се отглеждат луковици, гладиоли, зюмбюли, нарциси, лилии и лалета, в страната се увеличават с повече от 75%, от 14 000 хектара през 1980 до почти 25 000 през 2015, което е рекорд. Износът на луковици за страни извън Европейския съюз е нараснал с повече от 10%, а експортът към държавите от Европейския съюз се е увеличил с 3%. В Холандия има повече от 100 сорта цветни луковици. Всяка година производителите предлагат между 10 и 20 нови сорта. Близо 16 000 души са заети в сектора. Как се произвеждат луковици? След разцъфването се премахва горната част на цветето. Това е специален метод, за да може луковицата да стане по-голяма. След 2 месеца, през юли, луковиците ще бъдат извадени и измити, улющени, сортирани и подредени в специални складове. В края на октомври, когато става по-студено, луковиците ще бъдат засадени. Периодът продължава 2 месеца. На това поле фирмата на братята Ерик Дерос и Хенрик Ян Дерос извършва машинно засаждане на лалета на техен клиент. Умереният морски климат, който имаме в Холандия, заедно с пясъчните и глинистите почви, са най-добрите условия за развитие на лалетата. Преди да бъдат засадени, почвата се изорава на дълбочина 25-30 см. Клиенти от повече от 60 страни купуват цветята, произведени в Холандия. Най-големият вносител е Германия, която е направила покупки на стойност 119 милиона евро. В Съединените щати продажбите достигат 109 милиона евро. Други големи купувачи са Китай, Великобритания, Япония, Франция, Виетнам, Мексико, Канада и Белгия.